новите пакети за свързаност за S700, данните от комбайна се предават автоматично чрез JD Link към централния оперативен център на myjohndeere.com. Тук можете да проверявате всички данни за добива на комбайна и да следите основни функции, като например ниво на горивото и вместимост на бункера за зърно. Безжичната комуникация също така позволява на менеджерите да изпращат задачи към операторите на комбайните и да получават достъп до дисплея, за да оказват дистанционна помощ за отстраняване на възникнали проблеми. С ваше разрешение, вашият дилър също има достъп до данните и дисплея на вашия комбайн, за да предоставя услуги за дистанционно наблюдение. John Deere FarmSight е набор от услуги, предназначени да повишат вашата ефективност при жътва, чрез подобрена оптимизация, поддръжка и логистика на машините. Пакети за свързаност за S700. Данни в реално време, по-добри решения, по-висока ефективност на жътвата.